Уважаеми зрители, тази вечер ще ви срещна с един много интересен човек. Той притежава умения, които го правят много, много атрактивен. Пет! Рекордът ми е пет! Пет! Разликата между мен и моя гост е, че неговия рекорд е 93 210 удара, направен в продължение на 13 часа и половина. Също това е световен рекорд! Слушайте, уважаеми зрители, слушайте внимателно, няма да повтарям. По време на цялото интервю, този мой гост да отговаря на въпросите ми и да жонглира едновременно и да не позволява на топката да падне на земята, без да използва ръце. Това е особено трудно, тъй като жонглирането изисква пределна концентрация. По време на интервюто аз ще усложнявам неговите задачи. Този човек е участвал в много шоу-програми и футболни срещи по света и никога не е правил нещо подобно. Представя ви най-добрия жонглер с футболна топка в света, бургазлията Христо Петков! Можеш ли седнал? Мога да седна онакъв път, като ме домързи, мога и да легна. Добре, ми ела, заповядай да седнеш тогава. Ами, сама, колкото време издържиш, тъй като аз ти поставих условие, че по време на цялото интервю, всъщност, ще трябва топката да не пада на земята. Правил ли си нещо подобно, по принцип? За първи път. За първи път. А всъщност, кога реши да се занимаваш цялата тази история? Ти, между другото, така ли си ходиш у вас? Не, хора да пазарувам. А? Ходиш да пазаруваш. Така си ходиш в топката. Абе, слушам. А ти футболист ли си бил? Само така. Ето, латино. А, така. Точно като моето шоу няма. Аз бях чул, че има някакъв поляк, който се опитва също да положи такъв рекорд за Гинес. Сега поляка е направил 5 км и 200 с глава. Е. Жонглирайки и изминавайки. А ти колко си направил? 6 км. 6 км. Кое е това нещо, към което се стремиш сега? Нови 3 рекорда на Гинес или нов клуб, или нов спонсор. Има ли такива възможности? Има. Всичко е време. Нерви. Мислиш, че това, че си българин, ти пречи за Гинес или ти помага? Пречи ми, защото съм българин. Стига, бе, сериозно? Ако бях американец, англичанин, руснак... Значи ни пренебрегват. 3 рекорда в Лондон. А? 3 от 5 години и още не са писани. Нищо, ще успееш, бе. Ти си волеви човек, ще успееш. Знам ли си? А? Нали? Да. Христо, сега трябва да пише в книгата. В смисъл да писал? Значи, с пожелание на вашия екип, на Слави, да се видим на следващото космическо шоу след 30-40 години. Уважаеми зрители, на гости ни беше най-добрият жонглер с футболна топка в света. Той е българин, бургазлията Христо Петков. Благодаря си, приятели. Благодаря.